геометричните пропорции в паневритмията, математиката в паневритмията и съотношението на енергиите са поставяни в трите свята. В божествения, в духовния и в физическия свят. Т.е. в формите, в музиката и в текста. И ще се стремя материята да не е толкова скучна. Надявам се, защото ако смесим трите свята, ще се получи някакси по-добра хармония. Предлагам ви да започнем и накрая да завършим с формулата на мъдростта. Само светлия път на мъдростта води към истината, в истината изкри живота, да го кажем 3 пъти. Съгласни? Само светлия път на мъдростта води към истината. Истината е скрит живот. Само светлия път на мъдростта води към истината. Истината е скрит живот. Само светлия път на мъдростта води към истината. Истината е скрит живот. Ще цитирам учителя, да ще чета. Какво казва учителя на едно място за истината? Истина с постоянна реалност е оная, която важи едновременно и за трите свята – физическия, духовния и божествения свят. Това, вярвам, за всички не е новост, но пътя за съвместяването на трите свята е неведомо. Втората мисъл, която ме е навела към търсенето на тези съпоставянето и хармонизирането на тези трите свята е мисълта на учителя, която е изказвал пред Весела Несторова, че паневритмията е колелото на безсмъртието. Значи, не можем или не би трябвало да разглеждаме паневритмията като три части, които са първа, втора, трета. Те са в един равностранен триъгълник или в едно колело, или в една холограма, в която всяка една част от първа част се съдържа във втора и в трета. Всяка една част от трета се съдържа във втора и първа и така нататък. Тоест те са взаимно свързани, взаимно говорящи, взаимно обясняващи се и взаимно изявяващи се. И нали, като свършим да играем паневритмия, ако спазваме нали, правилата, физически, духовни и божествени, ние изпадаме в една хармония, която е извън времето и пространството. Тя е необяснима. Обаче в нея се съдържа като, сякаш като в конденс, като парфюм, всичко, което сме учили. И мълчим и не мога да го обясня, обаче то се стои скрито в нас. И аз съм се стремил да нагледим част от тая магия, с помощта на математиката, на физиката, на енергията, на музиката. И намерих доста връзка между пентаграмата, примерно, последната част и първата част. С което ме навежда на мисълта, че наистина паневритмията е едно колело на безсмъртие. И като приемем, че пентаграма като последна част е един символ на плодът на духа. Тоест нашите добродетели, те са като плод на нашия дух. Ние знаем, че на първа страница на Завета на цветните лъчи на светата пише плодът на духът е. И учителя го цитира: любов, радост, мир, баща, майка, син. Това е вътрешна лекция и го пише. Смятам, че ние долу горе, няма да цитирам сега томови, години и т.н. Смятам, че аудиторията е запозната и няма смисъл да доказвам.
неща, които сме чели много пъти. Само моята идея е да ги свържем и да достигнем до някакъв друг извод. А плодът на духът е любов, радост, мир, баща, майка, син, в божествения свят, тройката. В духовния свят дълготърпение, благост, милосърдие, баща, майка, син. И в физическия свят вяра, кротост, въздържане. Против такива няма закон. И така, като вземем пентаграма като израз на божествения свят, кои са трите плода, които учителя казва, че са в божествения свят. Това е любов, радост и мир. Ако се поставим пентаграма и първия ден на пролетта, почваме от най-високия етаж, нали, божествения етаж, това е слово. След това ще слезем на музикално ниво, след това ще слезем на форми и движения. Да обединим, да съпоставим трите свята в първия ден на пролетта пентаграма. Така, значи в словото висшия етаж, божествения, какво се казва в пентаграма? Ето вече идем ние, светлозарни лъчи, царски дар, носим благ, радост, мир и любов. Само, че плодовете на духа е обратно, любов, радост, мир. А в пентаграма се пее радост, мир и любов. Това са трите плода на божествения свят. Отиваме към първия ден на пролетта. Какво се пее в първия ден на пролетта? Първия ден на пролетта, първия ден на радостта, първия ден на любовта носят сила и живот. Два от плодовете на пентаграма бива буквално. Това е любовта и радостта. А другите силата и живота, които водят към мира, вече последния плод, те са нашия израз или опитност в живота, с който ние трябва да достигнем този мир. С силата на духа и за живота, което доброто и любовта ни предоставя. Тоест, виждаме, че в първия ден на пролетта е заложен както един явен, една явна форма любов и радост, така един потенциал. Това е в словесната част, намираме тези прилики. Така, сега ще видим на втория етаж. Или това е духовния свят, в който царува музиката, тонът, съзвучията, в който преди малко ние живяхме с прекрасния концерт, който тук имаше. Но в него също има математика и съотношения. Сега, музикално отношение, първо един лек солфеж. Понеже не всички са запознати, нали, с солфеж, един лек солфеж. Тук съм написал пентаграма първия ден на пролетта, връзката с тоналностите. Пентаграма е в до мажор. До мажор няма никакъв, това е най-лесната за възприемане структура или арматурна постройка, в която няма нито диези, нито бемоли, нищо. Това е чиста постройка. И сега къде е магията в тази постройка? Знаем, че мажора от до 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 е тази постройка, която има полутон между 3 и 4 и 7 и 8 тон. А минора е тази постройка или отказ от тоновата стълбица на до мажор или която да е друга гама постройка между 2 и 3 и 5 и 6. Тоест имаме до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Това е една поредица. Обаче ако откъснем една част от нея, тя звучи мажорно. Ако откъснем една част от друга част от нея, тя звучи минорно. След това, ако продължим нагоре, следва пак мажор. Откъснем от тук, от до горно до, става пак мажор. Ако продължим поредицата пак нагоре, следва пак минор. Значи това следват мъжкият и женският принцип един след друг, един след друг в една. Знаем, че тоновете са построени по спираловидна форма. Съотношенията са направени така, че те са построени по една спираловидна форма, които наподобяват фактически и слънчевия лъч. Светлината също е подредена по спираловидна форма, разширяваща се и стесняваща се. В зависимост от дължината на вълната, която е. Нали, ултравиолетовите са по-къси вълни, с по-големи честоти, а инфрачервените са по-дълги вълнички с по-ниски честоти.
също е и с тоновите, само че в друга октава. Нали, светлината е в нанометри. Много високо. А тук говорим за килохерци. Да. Но двата свята са съпоставими. И ако приемем, че това е пътят на истината, това построение, арматурно построение, ние виждаме как мъдростта, да кажем, ако е до мажор, минор е любовта, как мъжка и женския принцип се редуват постоянно. И сега аз тук имам някакви там навици по тази китара. Искам да ви свиря да го почувстваме. Мажора и минора, което е една и съща поредица. Ето. Ето. Ако вземем от до до до, това е мажор. Ето. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Сега почваме от ла. Ла, си, до, ре, ми, фа, сол, ла. Минор. Минор. Обаче поредицата е най-съща, само че взимаме различни участъци от поредицата. Едното звучи оптимистично, другото звучи минорно, тъжно. Някакси. Да. Това е този малък солфеж, който мислех, че е полезен да разберем фактически как се съпоставят трите свята в духовния свят, в музиката. Минор, мажор и номинала. Така, ако тук съм написал гамите в 1, 2, 3, 4, 5, това е в пентаграма. А тук са първите 10 упражнения от първия ден на пролетта. И сега, след като минахме тази кратка солфежна част, виждаме, че пентаграма е построен в гама до мажор и размяната на добродетелите става в до минор. Ние вървим в права линия, фронтално маршируваме в до мажор. 5 двойки по 2, 10. Маршируваме в до мажор. Да, мажор. Обаче, когато спрем и почнем да образуваме, да се разменяме добродетелите, т.е. става интерченж, нали, размяната на енергиите, допълването, разсъвването, тогава влизаме в минор. Да, мек е принцип. Тоест, когато пентаграмите се движат в една редица, те се движат обратно на часовниковата стрелка. Обаче, когато започва минора и започнем да имаме вътрешно обмяна на добродетелите, пентаграма се върти по посока на часовниковата стрелка. Така, обаче да влизаме в другата сфера. Тя е да запазим духовното. След това ще е в най-ниското физическото формите. Така казахме, че фактически ла минор започва първия ден на пролетта. Но ла минор е паралелната гама на до мажор. До мажор е гамата на и до минор на пентаграм. А ла минор започва първия ден на пролетта. Значи в пентаграма се крие, музикалната част, се крие ла минор. Както го обяснихме тук от солфежа. Значи като играем пентаграм до мажор, паралелната гама на до мажор е ла минор. Т.е. в пентаграма е скрит потенциала на първия ден на пролетта. Говорим вече за втория етаж, за духовния свят, за музикалното. И след това вече тук си има друга постройка. Сега първия ден на пролетта почва в ла минор. След това се обръща, нали, се редуват и ла минор и до мажор. След това следват два ла мажора и това санзи, красивия ден, са в една и съща музика с различни текстове, санзи в ре мажор. След това 9 и 10 повтарят, нали, музиката на първо и второ. Така, минаваме на първи етаж, физическия свят, т.е. света на формите и на движенията. Лек преговор, намерихме в божествения свят прилика в текста, в смисъла. В музикалния свят намерихме как едното е скрито в другото и се допълват. Пентаграма е първият ден на пролетта. Сега минаваме в света на формите.
Сега пентаграма как се движат? Ако приемем, че главата е първи и втори играч, както казва учителя, а не танцори. Тук са трети, четвърти, пети, шести, седми, осми и девети, десети. Така, девети, десети къде отиват? На първи и втори. Да. Така. Музикално отношение, това е физическия свят. В музикално отношение, в духовния свят как са? Първо упражнение съвпада с музика и текст с девето. Ето го. Да. Първо и девето. Второто упражнение съвпада по музика с десето упражнение. Ето го, десето и второ. Тоест, в света на движенията, в физическия свят, ние също намираме една прилика между пентаграма и първия ден на пролетта. Сега, друго, което следва, според мен. Щом алфата и омегата, първо, второ и девето и десето са вързани, това е нещо, както учителя обяснява в една беседа, захапването на змията и опашката, главата и опашката. Тоест, ние затваряме един цикъл, ние се себе познаваме. Тоест, първият ден на пролетта има кръгова структура. Имаме едно положително и едно отрицателно полукълбо. И с един център. Друго, което виждаме по форумите, че тук са 10 играча, а тук са 10 упражнения. От 0 до 9 учителя казва, че това са божествените числа. Даже Питагор казва, че от 1 до 4 са достатъчно. Други всичките се образуват с сборови. 4 плюс 1 5, 5 плюс 1 6 и така нататък. 4 плюс 2 6 и 4 плюс 3 7 и така 9 10. Така. Значи ние тук числото 10 ни подсказва, че ние работим с нещо божествено. Тоест имаме връзка. Физическият свят има директна връзка с божествения свят. Аз съм сборувал броя на тактовите и се получава, че в трите части, сега точно трябва да отгърна да ги видя, числата са трицифрени. Така, в първия го знам наизуст 349, първия ден на пролетта. Първият дял, втория и третия дял са трицифрени числа. От 0 до 9 говорим за божествен свят, учителят казва до 99 се говори за духовен свят и след това трицифрените числа 999 до 900 говорим за физическия свят. Значи подбрани са и броя на тактовите и музикалното произведение така направено, че по броя на тактовите да отговаря за физическия свят и съотношенията. Така. Сега, видяхме трите етажа. Сега трябва да излезем от равнината в пространството. Или къде е... Как са направени съотношенията в първия ден на пролетта и в пентаграма. Ето го пентаграма, ето го първия ден на пролетта. Направил съм ги така по време и пространство, т.е. по броя на тактовите и броя на стъпките. Пентаграма е тука и тука. Тук има една интересна форма, не знам дали сте я срещали. Когато се сменят местата, фактически 9 и 10 отива на първи и втори, а първи и втори отива на място на трети и четвърти. Тоест стои квадратче тук за унагледяване, съм ги написал като едно квадратче, се премества по-надясно. И ако се съединят, това е пак един потенциал, защото ние виждаме само правите линии на пентаграма. Обаче дамските или леките линии не ги виждаме, ние само ги чувстваме. И ако ги начертаем, се получават две сърца. Както пентаграма има два пентаграма, един мъжки нагоре и един физически, т.е. един божествен и един физически, този, който е насочен вътрешния с върха надолу, така и в невидимата част, в меката част на пентаграма има две сърца. Ето, тая двойка отива тук, тази отива тук, тази отива вляво, отляво отива вдясно и после тази отива тук. Знаем, много добре това, нали? Да. И какво се получава? Ето, так, оп.
тук и се получава едно сърце право и тук е едно сърце, малко криво съм ги нарисувал, дъската е тясна. И едно сърце обратно. Тоест тук пак виждаме мъжкият принцип и женският принцип съчетани в едно. Обратна на часовната стрелка е мъжкият принцип към небето, по посока на часовната стрелка е дамският принцип, който е насочен към земята. Двете течения. Сега, разглеждайки геометрически, виждаме, че златното сечение, което ражда цялата хармония в целия свят, и 1,618 е отношението между небесната енергия и земната енергия. Небесната трябва да е винаги повече. 1,618 пъти по-голяма, по-бърза. Сега, какво виждаме в пентаграма? Примерно движението от 9 и 10 играч към първи и втори се обхваща и тази дъга или тази права, тази хорда, която е сбор от двата ъгъла по 72 градуса, става 144 градуса. Сакралното число, за което се говори. 360 минус 144 се получава 216. Ако разделим 360, 216. 360 на 216 се получава 1,666 в период. Тоест само на 500 сме от идеалното сечение. От златното сечение. Така. Сега вече интересно в първия ден на пролетта. Така. Аз имам по-подробна графика, но тук съм ги сбрувал просто наведнъж. Първо упражнение е пробуждане 40 такта и 40 стъпки. Примирение 30, даване 34. Общия сбор е 104 такта. Пето, шесто и седмо упражнение. Значи, тук имаме отваряне. 19 първите 19 такта се отварят на десен крак. След това отваряме на ляв крак. 22 плюс 41 плюс 41 става 104. Ако разгледаме пък целият цикъл първия ден на пролетта, като един кръг, до 19 такта се получават 175 такта. От 20 такта до края на първия ден на пролетта 174 такта. Тоест 19 такт е окото на торнадото. Имаш 174 такта по посока към небето, точката в центъра 19 такта, след това имаме 174 такта по посока към земята, отварянето на ляв крак. Тоест тук имаме абсолютна точност. Ако разделим 175 на 104, 175 на 104 за получава 1,6825, т.е. на 700 сме от златното сечение. Ако разделим втората част от 5 до без 19 такта, до края 174 делено на 104 се получава 1,6720, т.е. сме на 600 такта от златното сечение. Тоест, какъв е изводът според мен? Значи първите 5 упражнения, нека да ги разгледаме и физически. Значи първите 5 упражнения как започват? Преди всичко енергията е насочена вертикално. И тук нагоре, после надолу. След това имаме така даване, което също е вертикална вълна. Само че в кръг. Докато първите две са вертикална вълна, обаче която е насочена към центъра, към музикантите, и една вертикална вълна, която е навънка. Тоест има две течения, едното към центъра и другото от центъра навън. Третото упражнение обаче завърта енергията в кръг, защото ни даваме в кръг, ни получаваме отзад. След това следва още по-вертикална енергия. Това е възлизане и накрая вече с двете ръце и вдигане, повдигане. Щом имаме повдигане, щом имаме спираловидна структура, какво следва? Значи ние излизаме от плоскостта и влизаме в пространство. Започваме да се движим по спиралата на еголицата си, нагоре към небето. Така,
В отрицателната част, потока, който е насочен надолу, ние също имаме златно сечение, спираловидна форма. Втората част на паревритмията започват повече са хоризонтални дъжи. Отварянето е хоризонтално. Нали? След това имаме това, което е малко смесено. След това имаме чистене и летение. Значи ние работим с финници, с дамските енергии. Първата част работим с мъжките, вертикалните, електричните към небето. Втората работим хоризонталните с по-финните. Тоест пак ние тук имаме поляризиране. Един път се върти енергията обратно, стрелка нагоре, един път се върти енергията по посока надолу. Както в пентаграма. Пентаграма, когато е в редица, се върти енергията обратно часовната стрелка, когато сме спряли, се върти по посока на часовната стрелка. Така, друга физическа прилика или подсказка, това е вътрешният пентаграм, е сякаш един потенциал, едно семе, което е насочено надолу към физическия свят и е готово за посяване. Вътре в този пентаграм също има един пентаграм, който вече е насочен нагоре. Това какво значи? Значи този потенциал, който е насочен към Земята, след това има силата, ако ние умеем да го изградим пак наново и да възкръсне пак с върха нагоре, т.е. към Бога. Или се затваря пак кръга, или става наистина едно колело на безсмъртие. Както ябълката и семката. В семката се съдържа ябълката и в ябълката се съдържа семката. И твърде много прилики станаха вече. Между пентаграма и първия ден на пролетта. Тук съм написал едно обяснение, примерно, че енергията, която е насочена нагоре към небето, може да го разгледаме като аналогия в растителния свят, че това с стеблото, листата, цветовете, когато се отваря с десен крак на дясна ръка, и после ще го видим по енергиите там на другото табло. Това е коренната система, в която се измукват соковете от земята и се организират и се превръщат в нов плод. Така, тук има един пункт интересен. Защо в пляскането, значи активното движение на къде е? На десен крак. Обаче се отваря на ляв крак. Активното движение на десен крак. И ако направим същата аналогия с растителния свят, това е най-долната точка. Тоест, ако посеем едно семе на 22 декември, най-тъмната част, това е на границата на гниенето, където вече то почти е загубило вярата си, обаче когато се спомни за слънчев лъч, в беседите го има на много места, за житното зърно, тогава то възвръща вярата си и пониква. От гниене то започва да расте. И фактически точно тук се пада и пляскането на десен крак. В най-тъмната част то възвръща вярата си към Бога и е готово да поникне и излиза над земята. Така, тук според мен е доста интересно да разгледаме как се въртят енергиите. Тук съм дал двете енергии как се въртят едновременно. С синьо съм обозначил енергията, която отива нагоре към небето. С червено тая, която се задолу към земята. Така. Тук съм подредил чакрите, които са с тяхните съотношения на двата вида енергия, златното сечение. Едната, която отива нагоре, е надолу. Тук са октавните енергии, 2 към 1 до и горно до и по-горните до, а тук вече някъде около 4-та, 5-та чакра, тук се постига вече златното сечение. Какво става, когато отваряме на десен крак? Вървим с десен крак напред и отваряме с дясна ръка. Сега тук ще приложим от учението, учителя казва следното. Надясно, напред, нагоре и навътре е едно и също. Надясно, напред и нагоре е съизмеримо. Нали? Това е триизмерното пространство. Знаем, три координати, X, Y, Z. Обаче навътре, според мен, това значи отиване към Бога.
т.е. към центъра, откъде сме дошли. Има един Бог, който е в нас, има един Бог, който е извън нас. Ако се движим нагоре, ние стигаме до третото око. Това е чакрата на третото око между очите. Или това е тонът Ла 426-7, дето казва, че ще да бъде в бъдеще. Така, това е чакрата номер 4, или тонът Фа, или това е Христовата чакра. И най-долу е тонът До 256 Херца, и това е чакрата на живота. Ние основно работим в първия ден на пролетта, пък и изобщо пролетта, говорим с крака, ръце и главата, погледа трябва да е нагоре. Значи краката, енергията се събират тук точно в долната чакра, тонът До. Ръцете и енергията ни работят през към Христовата чакра. И погледът тук е между очите, фактически полето в мозъка, който трябва да е насочен също нагоре към еволюцията. Наляво, надолу, назад и навън, каза учителя, е едно и също. Тоест, наляво това е женския принцип, надолу е назад и навън. Според мен е навън, значи излизаш от Бога и отиваш към периферията. И тук така става. Когато енергията е насочена към Земята, т.е. тя идва от Слънцето, отива към планетата, т.е. от центъра към периферията. И сега като съм взел тези три точки главни, които ние работим в париритмията, или трите тона, или трите чакри, и това правило от учителя, което той ни дава, как се въртят енергиите, съм построил двата случая и след това съм ги събрал. Така, ето тук краката съм дал. Значи в долната част съм посочил потока, който идва от Земята за Земя с червено, да се знае, че Земя небе, Земя небе, Земя небе, Земя небе. А отгоре съм посочил как ние действаме. Тоест, от едната отдолу идва един поток, който е божествен. Той си тече. Къде да застанеш в пространството, в която точка на Вселената, тези божествени потоци си текат. А в горната част съм посочил какво ние, хората, човека, каквото сме научили, го практикуваме. И как то се взаимодейства между божествения и човешкия поток. И как ние трябва да се синхронизираме с божествения поток, за да се получи един резонанс в нас, нали, и за да има растение. Да. Така, от тук отдолу виждаме, казваме, че поток, който е насочен нагоре, е обратно на челната строка. Ето как се вихрят потоците. Обратно на челната строка и си отиват през човека. Човека е една призма, която има, нали, казват, 7 чакри, обаче в музикално отношение тоновите са 12, като вземем диеза си бемолите. Имаме 7 чакри отпред и 5 диеза или бемола отзад. Стават общо 12 тона. Значи върти се обратно на челната строка, идва до тук. Тук е едно и също. Просто тук съм го поставил, защото от тук са краката и да видим, че когато стъпваме с десния крак напред, енергията се върти обратно на челната строка, значи десния крак е в синхрон с потока на енергия, която отива нагоре. Тоест става един резонанс, едно събиране, едно съответствие между човешките действия и божествения поток. Значи тук сме в хармония. Нали? Тук това се повтаря също, защото тук, нали, казвам, десния крак, тук се повтаря абсолютно също. Сега стигаме до Христовата чакра. Сега тук също се въртат обратно на челната строка. Действието на човека какво е? С дясна ръка отваряме надясно. Тоест, съизмерими са движенията между божествения поток и движението на дясната ръка. Тоест също имаме тук едно съвпадане или една хармония, или една съзвучност. Сега стигаме до горната чакра. Това е третото око. Тонът Ла. Знаем много добре, че погледът трябва да е нагоре. Тоест ние създаваме едно спираловидно възходящо поле в мозъка, с което ние улесняваме движението на този поток към Бога. Ние сме готови вътрешно, умствено и сърдечно сме готови да пропуснем този поток и да го усилим, да сме в съзвучие с него. Да. Тоест тук пак имаме съзвучие. Да. Така.
и той се отива нагоре. Или това става в първите 175 такта. До 19 такта. Сега започваме обратния процес. Другите 174 такта, когато се отваря на лява ръка и ляв крак. Сега, когато разглеждаме този поток към земята, знаем, че той се върти по посока на часовната стрелка. Отваряме на ляв крак, тръпваме с ляв крак напред, т.е. той е в съзвучие с този поток, който идва от Слънцето и отива към земята. Нали? Но знаем правилото, че наляво, назад, надолу и навън е едно и също. Т.е. с левия крак ние какво стимулираме? Стимулираме енергията, която е наляво, т.е. разширяваме наляво, назад и надолу. Стремим се към земята. И навън, т.е. от центъра на Слънчевата система към планетите. Към всяка една планета. В случая сме на земята. Така, значи тук също има синхрон между ляв крак, отваряне и потока, който идва от Слънцето към земята. Той също се повтаря, нали, в тая чакра тук. До. Сега лява ръка. Лявата ръка отваря наляво. Потока божествения е в посока на часовната стрелка. Т.е. той пак е в съзвучие. Вижда ли се добре? Да. Така. Значи пак имаме съзвучие, обаче съзвучие в понижаваща поредица, нали, към центъра на земята. Сега тук погледът е насочен нагоре, т.е. тук казваме, че имаме едно мисловно поле, което е насочено към еволюцията. Т.е. по посока обратно часовната стрелка. Но поток, който идва отгоре, е по посока. Т.е. тук скоростта на движението на този поток към земята се забавя, ако ние спазваме правилото да гледаме и да мислим за възвишени идеи, и да следим текста и така нататък. Нали? И какво става? Този поток от стремежа ни към еволюция, ние го забавяме. Т.е. ние не че не обръщаме внимание на физическото, но даваме приоритет на божественото. И от тук идеалните съотношения, нали, казахме числото Фи или златното съчетание. Съотношението на този покачваш небесен поток и земен поток трябва да е 1,618. Той трябва да даваме предимство на божественото в нас. И тогава се получават хармонични форми, цветя, усмивки, красиви лица, нали, природа и така нататък. Защото има нещо възвишено, което във всяка една земна форма го владее и го насочва към Бога. И сега тук мога да минем към Египет. Знаем, че всички знаем за египетските пирамиди, обаче те са на физически свят. Учители казват, че в духовния свят квадратът е права линия. В духовния свят съществуват чувства, силни чувства. В божествения силни мисли. Или по-точно на езика на физиката, в сърдечния свят съществуват повече магнитоелектрични течения, а в умствения свят съществуват повече електромагнетични. Тоест в умствения свят създава повече предимство на електрическия принцип, а в сърдечния повече на магнетичния принцип. И сега, ако ги съберем тези двете неща в едно, защото тези двата потока те течат едновременно пред нас. Те не са, да кажем, чака единия да мине, после втория. Те са така висока скорост. Вървят, че постоянно минават пред нас и се срещат на всяко едно ниво. И раждат нещо. Раждат на всеки един етаж. Нали? И фактически те са в нас са разположени в една права. Обаче, ето е тук, между тази и тази точка, или това е кварта, или говорим за физически свят. Числото 4 или квартата е физическия свят. Тоест в тази точка и тази точка, те съществуват едновременно. Имаш електромагнетизъм и магнитоелектричество, нали? Да. Тоест имаш два полюса. Можем да ги раздалечим, обаче в духовното пространство. Те са разделени по потенциали.
И дото също е разделено по потенциал. Имаш положително и отрицателно. Тоест ние можем да образуваме един духовен квадрат на потенциали. И тук вече в много беседи го има. Оня ден четахме една беседа за буквата М. Когато един слуга отива при един господар, нали, и да види как пише буквата М. Ако първото е по-високо, значи той мисли, той е към този поток, който мисли повече за себе си. Нали. Ако второто е по-високо, значи той е към този поток, който е така по-разточителен, по-мек, така много не обръща внимание на дисциплината. Но ако са двамата, ако са изравнени двата върха, значи той мисли едновременно за себе си и за другите. Именно в духовния свят това е фактически, как да кажем, буквата М или квадратурата на кръга, която търсим, т.е. изравняването на чувствата и мислите в физическия свят. Едновременно да мислим за центъра и за периферията, за себе си и за другите. И тогава вече да влизаме в тези висши добродетели, които едновременно се проявяват. И когато на друго място, аз трябва да взема да го прочита, точно учителя говори за как трябва да гледаме на квадрата. Казва, квадрата е хубаво, но квадрата има един център. И от квадрат, като има един център, след това квадрата става на пентаграм. Когато този център се издигне в по-високите вибрации, т.е. ние сме изравнили чувствата и мислите на двата етажа, ето това, този център се повишава нагоре и отива в третото око. Т.е. ние свързваме сърцето и мисълта в едно. И тогава се получава пентаграм, т.е. вече ние влизаме в божествения път. От физическия свят ние отиваме в божествения свят. По смисъл така го казва, да не го търся да го цитирам сега. Или, тук съм написал пирамидата Гиза, защо? Това нещо, което е на върха на пирамидата, ако сте гледали, нали, той е някакъв специален черен камък има на пирамидите отгоре. И те са изследвали състава на тези черни камъни и се оказва, че те са от разни метеорити, които имат извънземен происход. Те са с някаква абсолютна свръхпроводимост и египтяните са ги изрязали като мини пирамиди в съотношение с големите пирамиди. И на тях са да рисували летящо око, което е в завета на цветните лъчи на светлината. Нали знаете трите фигури, които са? Там горе е летящо око. И то е поставено фактически на върха на пирамидата. И ето е фактически пирамидата в Гиза. Когато изравним потенциалите в сърцето и в долната чакра, в До и Фа, изравним потенциалите в духовния свят, тогава в духовния свят на друго място учителя казва: в физическия свят една права линия как се образува? Една точка А от точка А се движи към точка Б и образува права линия. Но в духовния свят, когато двете точки се стремят една към друга, тогава се образува права линия. И сега ние тук е да кажем много аналози има. Да кажем, това е баща, син, дъщеря, майка. Мало се разгледа. Нали? Квадрата има учителя, дава много аналози. Нали? Аз сега сещам в друго място, казва: сега вашите женитби аз не ги разбирам. За бъдещите женитби ще бъдат така. Бащата дали се жени за майката, раждат им се дъщеря и син. Бащата взима дъщерята и отива на единия край на света. Майката взима сина и отива на другия край на света. И те си пишат телеграми, умствения сигурно, нали? И така се обменят. А сегашния вашия живот аз не го разбирам. И ето тук е изобразено в първия ден на пролетта, именно точно това е. Само че на енергиен принцип. Майката, дъщерята и бащата едновременно се движат, имате много добри хармонични условия. Срещат тук сина и майката, имат хармонични отношения, срещат се тук и тук е центъра на хармонията
тяхния квадрат, в случая едно семейство. Обаче той е разнесен в пространството много надалече. Но духовно има център. Четири батерии по средата се завърта. Да. И тук отдолу съм дал примерно как се развива тая вълна нагоре като положителна и тая вълна надолу отрицателна и като съберат двете вълни, дали се получава една кръгова структура на първия ден на пролетта. Така, може да се каже, че това е увертюрата. Сега предния път говорих върху това нещо и тя просто повтаря предната лекция. Сега смятах да говорим само за 19 такт, как той е отразен в словото и да помислим за мистиката на числата и защо е избран точно 19 такт. Какво значение изобщо има числото 19 като мистика в учението и изобщо в нашия живот. Но преди това нещо пропуснах. На Мария Златева един ден на изгрева, тя сестра Ивана, знае сигурно, така, чакай да го прочета доклад. Мария Златева, цигуларка, изгреви том първи. Понякога утрената лекция беше по-дълга, а много от ученици бяха служащи, работници, студенти и времето от един час се определено за паневритмата караше тия, които отиват на работа, да напуснат кръга. Това учителя препоръчаше да се съкратят някои от геометрическите упражнения според случая. Именно по тези съображения да не закъснеят приятелите на работа. Брат Симеонов прескачаше първия ден на пролетта като най-дълга. Една сутрин бяхме заобиколили учителя да му целуваме ръка. Той потърси Симеон Симеонов да му каже нещо, но последният разговаряше с някои сестри. Тогава учителя се обърна към мен и ми каза: ще се свирите винаги първите 3 номера от паневритмия. Значи първият ден на пролетта е един номер. Първият ден на пролетта е вера и скачане. И после ще прескачате през един номерата. Един ден ще се свирите чифт, един ден тек от номерата на паневритмията. Като дойде празник, тогава ще се свирите всички номера подред и ще изпълните цялата. Когато учителят ми каза кои упражнения трябва да се играят, аз го запитах дали трябва да се дават сигнали, кое упражнение да се играе. Учителят каза: по-добре е без сигнали. Те трябва да са будни и да следят. После продължи: вие, музикантите, трябва да се разпределите на групи и не да свирят, други играят и всеки като играе да наблюдава, да види какви подобрения могат да се направят. Това се отнася и за тези, които свирят. И следователно, тук учителят ни дава един ключ, сякаш за структурата на паневритмията. Значи той казва първият ден на пролетта един номер, след това следва 11 и 12 упражнение. Значи те са една света троица, която е неделима. И от нея излизат два лъча. Един е четен лъч, другия е нечетен лъч. Пак мъжки и женски принцип. Значи ядрото на паневритмията се върти някъде до 12 упражнение. И другите, нали, влизат и излизат сякаш от него. И продължават пъти се нагоре към втора част и трета част пентаграма. И от пентаграма пак се влиза отдолу и пак и така става един голям кръг. И ако сметнем упражненията, колко стават? От 28, като извадим 10, колко са? 18. Плюс първия номер стават 19 упражнения. 19 номера. Да. 28 минус 10 е 18. Плюс едно откъде дойде? Плюс едно откъде дойде? От първа до 10 е един номер. Точно така. 28 минус 10 колко е? 18. Плюс един номер. Защото е като едно. Така, друго, което пропуснах тук, което е много възлово. Числото 41. Дали имаме 5, 6 и 7 са 41 такта.
В физическия свят 41 е четвърт вълна. Учителят е висок 165 см. Знаем от Леонардо да Винчи, че от главата до петите е равно от върха разстоянието между пръстите. Тоест, 165 делено на 4, защото ние като правим една четвърт вълна, т.е. от тук до края на ръката ни е една полувълна. Разделена на 2 долу-горе е около 41 см. Т.е. 4 по 41 см дава 164 см. Учителят е казал, че във физическия свят ръста на човека, през който минава най-добре светлината, е 165 см. Тоест числото 41 съществува в физическия свят като пространство. Сантиметр. Тук Санзи е 3 пъти по 41 такта времеви и стъпки. Тоест имаме свързване на пространство и време. Друго, което е окулто, според мен е много важно и красиво, е Санзи, ако го прочетем обратно, какво се получава? Из нас. Тоест, това семе на живота или този красив ден ще дойде от нас. Ние ще го създадем и ще го пресъздадем. Той е красив ден. Санзи. И има една градация в текста. Отначало се говори за първия ден на пролетта и така нататък. След това се говори в Санзи за ражда се красивия ден. И накрая в 10-то нови светъл ден, новия ден на пролетта. Има една фактически една лирична или една смислова градация в това упражнение. Тоест започваме един кръг като първия ден, обаче го завършваме като нов ден. Отначало му казваме първи ден, а накрая вече го казваме като нов ден. Така. Казахме за жест. Така. Значи имахме в физическия свят 41 см, 165 см. Има и в музикалния свят. Съществува тази пропорция и в божествено-музикалния свят. Направих с труда, не знам къде имаме вие тази идея, да преброя колко са музикалните фрази от първо до пето упражнение и от 6 до 10 упражнение. Сега, ако искате, мога да ги казвам едно по едно. Може да ги проверите, ако искате. Но се оказа, че от първо до пето упражнение музикалните фрази са 41. А от 6 до 10 упражнение музикалните фрази са 41. И ще слезе светлината. Тоест 41 присъства и в физическия, и в духовния, и в божествения, светлинния свят. 3 по 41. 41. Обаче, учителят 3 по 41 прави 123. 3 пъти по 41, да. То също... Учителят казва, когато, другата сега, когато даваш на някой пари, дай 123. 1, 2, 3. Защото трицифреното число е в божествения свят. Едно мъдрост, любов и истина. 1, 2, 3. Баща, майка, син. Отделно 165 см, като го събереш, се получава 12, което е 1, 2, 3. А сега ти наведи на мисълта, че 19 такт е 175 такт в първия ден на пролетта. 1, 7, 8 и 5, 13. Тоест, той е труден такт. Да, четвърка, 13, числото 13. Това е труден такт. И другото числото 19, той казва, има 19 звезди от първа величина и всеки един от вас трябва да ги научи тия 19 звезди.
Да. И тук, щом ви откривате числото 19. Да. Сега искам да прочета откъде ми дойде тази идея до този 19 так в беседици. Защото не всичко трябва да свързваме в беседици. Това, тази беседа се казва 12-та лекция от младежки окултен клас, държана на 6 януари 24 в София, отношение между проявите в природата. В нея учителят казва как духът влиза в материята и какво е неговото поведение вътре в материята. Сега трябва нещо да начертая, защото ще бъде много така непонятно, като говоря за точки, ако влизам в силен. От А съзнанието слиза в Б, т.е. в материята. След това тук той пише на точка Д. Дясно и след това пише така на точка П. Що е П? Не знам. Тук е едно от С. Така. И какво казва учителя? Какво прави духа, като влезе в материята? Линията АБ на чертежа представлява път, изминат от едно разумно същество. Това всичко е свързано с първия ден на пролетта. Път на съзнанието С. Той съзнание, след като е извършил своя път от А към Б и няма никъде повече да се движи, връща се назад. Тоест, от А до Б и след това се връща назад. И оттам поема посока към точка Д, т.е. надясно, при което се образува един прав ъгъл. Съзнанието се отличава по това, че щом достигне в движението си своята крайна точка, започва да образува около себе си една спирала. Или, когато ние завършим 19-ти такт, ние сме стигнали крайната точка, която материята казва стоп, дух, повече не те пускам нататък. Аз изпитвам огромно съпротивление и ти трябва да се върнеш. И понеже духът е, в него е Божията любов, той никога не изпитва насилие, а винаги върви по най-краткия и най-мекия път. Тогава казва учителя, той започва да прави спирала. Нашите движения на дясната ръка и на лявата е една спирала в плоскост. Нали, дясната ръка, продължението на тая полувълна е отзад. Лявата ръка, продължението на тая вълна е отзад. И като ги съжиш, двете става една спирала. Обаче това е в плоскост. В същност, той става като тороид. Нали? Той не се движи в плоскост. Той се движи пак по спирала в тороид. И тази спирала има всичките цветове и всичките тонове музикални. Пак трите свята съществуват. Всички цветове, всички тонови и спираловидна форма. Тоест, ние когато стигнем до 19-ти такт, материята казва стоп, духът казва аз ще си направя спиралата. И какво правим? Хоп, от тук, хоп, отваряме, минаваме наляво. И той го казва по-нататък. Но понеже съзнанието се движи вечно, от точка Д отива в противоположна посока до точка П и образува друг прав ъгъл. Значи един път образуваме този прав ъгъл, а когато дойдем насам се образува този прав ъгъл. Понеже в това си второ движение, тук е много важно, съзнанието е отслабнало. Тоест, когато стигне съпротивата вдясно, той си отдава част от енергията там. И аз съм си мислил, добре, що му дадеш на едно място енергия, там се повишава температурата. Тоест, материята омеква. Тоест, духа я прави някакси по-гъвкава. От дясната страна. Тоест, посоката към Бога. Ние омекваме и сме готови да се разширим, защото духът стига в стената и дава част от енергията за топлия това място и се връща и отива наляво. Понеже в това си второ движение съзнанието е ослабнало, при точка П кръгчето е по-малък. И затова първия ден на пролетта имаме надясно отваряме 175
такта, а наляво отваряне 174. Значи всичко е построено математически точно. Можете ли да се обясните кои са причините, дето при едното си движение кръгът е по-голям, а при другото по-малък? Това е едно положение, което съществува вътре в самата природа. Линията АБ, която изразява пътя на вашето съзнание, е линия на вашия нос. В случая той разглежда, нали, тази чакра или това, тази призма. Нали, и си имаме много места, но той в случая защо? Защо? По-нататък ще го кажа. Вашия нос. Тя означава крайния предел на човешката интелигентност. Да допусне, че при това отклонение на човешкото съзнание в точка Д ни представлява дясното око на човека, което е по-разтворено. А точка П представлява лявото око, което е по-малко разтворено. Значи духът винаги в дясната страна работи повече, за да ни отвори път към еволюция. Нали всяко явление си има своите причини? Обяснете тогава причината. Вие още не сте се вглеждали нито в себе си, нито в другите хора. Човешките лица не са напълно симетрични. Аз симетрични съм. Ако се вгледате, вие ще се забележите, че едната страна човешкото лице е по-нежна, по-мека. Също така и едното око има по-мек, по-приятен поглед. Тоест, нелинейността, спираловидността има в задното сечение, тук също се личи, в дясно работи повече духа, а в ляво по-малко. Защото ние сме в еволюционния стадий на развитието. Сега не знам, преди хиляди години, може би обратно е било, когато се е влизал в материята. Но сега е така. Което обяснява до голяма степен до сега, защо има една така асиметрия в първия ден на пролетта. По-нататък, ако разгледаме окултно числото 19, ще видим много скрити такива послания. Аз направих един сърч, едно търсене, какво учителя говорил за 19-то. И има няколко моменти, които съвпадат по вътрешен смисъл. Също от 19 глава от Йоанна и така нататък се говори за едно вътрешно страдание. И тук ще позволите, ако искате да ви прочита, да вникнем фактически за скритата стена, защото числата са божествени знаци. Те говорят по божествен начин. Или ако си развием интуицията, както и музиката, нали, в геометрията и навсякъде в архитектурата и навсякъде, ако се развием вътрешната интуиция, ние просто като погледнем или като чуем един тон или число или форма, ние веднага ще го отнесем в другия свят и ще разберем той откъде идва и какво иска да ни каже. Зато и нумерологията е много висша наука, много скрити знания има. Ще казва така. Ще ви прида един пример, който и друг път съм привеждал. Един българин, като ходил по работа, изкълчил кръка си и другарят му го качва на коня, що го води на чакракчия. Ще го води на чакракчия, като да му поправи кръка. Това било в турско време. Конят по едно време се разритал. Изхвърлил го във въздуха и той паднал на земята, като си казал, не стига, че единия крак ме е изчупен, но сега изчупя и другия. Обаче, когато той станал, изкълчения крак се намесил, че конят ви е хвърлил, това не е признак, че иска да ви направи зло. Ако срещате някой препятствие в живота си, това препятствие може да ви намести крака и вие ще се радвате. Така че в земния живот ние се мъчим да си направим всичко гладичко и си мислим, че дали това е смисъл на живота. Обаче като стигнем до едно място и то навърне обратно, нали, в случая говоря винаги за това обръщане на енергията, за това 19 так. Ние виждаме, че като стигнем един предел, виж срещаме съпротивление, обаче всяко зло за добро, той не намества другия крак. Да.
Така, други скрит смисъл. Например, задаваш си въпроса защо учители в края на 19 век. Какъв е смисъл на числото 19? Тоест, 19 е предела. 1 и 9 е 1. Завършва се един кръг. Значи 19 числото крие някакъв предел. 20 век вече енергиите се сменят. А кога получава учителя трите си вселявания? 1897 и 12-22 ли беше? Значи на границата между 19 и 20 век. Кога е празника на Бялото братство на Слънцето? На 19 август. Защо учителя не сменя по нов календар и стар календар числото 19? Празника се остава пак на 19. 1 и 9 е 10, божествено едно. Не, става въпрос, мисълта ми е тая, че в това число 19, после ще прочетем на Йоан, това число 19 има нещо сакрално, нещо в което ние трябва да го преодолеем. Това е някаква пречка. Нали, сега сещаме за молитвата, приемаме страданията, които ни изпращаш и приемаме мъчнотиите. Нали, ние трябва да приемем това нещо. Че живота на земята ние трябва да го хармонизираме и там има пречки, там има противоречия, които ние трябва да ги разрешим по божествено. Да направим спирала. Сега и друго, което много е интересно, намерих, веднъж ще се разговаря с учениците си. За идущия път, като тема, ще пишете върху най-обичното число за вас. То е за числото, което считате за най-щастливо за вас. Например, какво впечатление ви прави числата 16, 17, 18? Отговор. Не харесваме тия числа. Ами ако чуете числото 19, как ще ви се отрази? То е много хубаво число. Защо? Не знаете. Както виждате, вие не искате да зададете отчет защо едни числа са хубави за вас, а други не са хубави. Но чувствате, че това е така. Защо числото 17 не ви харесва? И двете цифри, които се съставляват, са свещени. Защо не ви харесва? Трябва да знаете, че когато човек не е в хармония с себе си и с Бога, ако пристъпва към свещените числа, той не може да бъде разположен. Тоест, значи, 19 е хубаво число, божествено. Обаче ние трябва да имаме разположение, когато го играем, за да се свържем с него. Ако усетим, че той е пречка към нас, ние не можем да се свържем с идеята, с божественото в него. Ако човек не е в хармония с тия числа, те са опасни за него. Сборът от цифрите на 1 и 7 е 8, а числото 8 е най-строгата майка в света. И тук има други интересни работи за 19-то число. За Йоан, глава 19, стих 19. А Пилат написа и надпис и го постави на кръста. А написаното беше Исус Назарянинът, юдейският цар. Прочетох ви глава 19 от Евангелието на Йоанна, за да видите 4 неща, които Христос носи се на кръста. Това е от ето човека. Всички сме чели. 4 неща, които и ние трябва да научим. Като турен добродетелта на главата, която не беше прикована от лявата страна знанието, от дясната силата, отдолу краката богатството, и ние ще имаме тогава разпнатия човек. И много други неща съм извадил, но все са все в този дух. За 175 числото също ще напише. Това е абсолютно същия дух. Тоест, общо заключение е, че за този такт, че там има нещо, което ние трябва да преодолеем с хармония. И в молитвите, които ние си казваме, и обещаваме, че ще го приемем и ще го превъзмогнем. И това е за наше благо, за увеличаване на нашия дух. Ние трябва да го приемем и да го родим изново. Или както пише в семето на живота, Санзи, то трябва да излезе из нас. Ние трябва. Друг няма да свърши работа. Учителят е дал всичко, ние трябва да го направим. Благодаря.